Здравейте пичове и добре дошли в това видео. Днес ще си поговорим за тази геймърска мишка на EVGA X17. В миналото видео, в което разгледахме тяхната клавиатура, можете да го видите, да влезете в канала и да дадете лайк на него, но в миналото видео точно това говорихме, че по принцип EVGA не правят геймърска периферия и то скъпа геймърска периферия, защото клавиатурата, която разгледахме в миналото видео беше към 300 лева, което си е доста, между другото и наистина влизаме вече в премиум сегмента, в сегмента за професионалните играчи, какво биха си купили по принцип и тук има една мишка, която е доста интересна и е на цена от около 150 лева в момента на сайта, можете да си вземете и с промокод VENOM, който работи и за намалени продукти но нека първо видим какво има в кутията и след това ще поговорим какво е различно при тази мишка какво е странно при нея и а, някои готини нейни функции Добре, отваряме кутията на EVGA X17, да, абсолютно стандартна опаковка, нищо фенси чак толкова, долу падна книжката с инструкциите и след което разопаковах мишката, извадих я от кутийката и отдолу забелязах, че има и малка кутийка с надпис EVGA на нея. Все малко ще ви покажа. Нека първо видим всъщност мишката. На първ поглед тя се изглежда като ергономична мишка, която е направена за дясна ръка, не е амбидекстър по никакъв начин то си личи от формата. Имаме така доста допълнителни бутони, веднага ми направи впечатление скрола, който има допълнителна функционалност към него. След малко ще поговорим за това. Имаме снайпер бутон, имаме два допълнителни бутона от страни, два допълнителни бутона отгоре, плюс нали, допълнителна функционалност на скрола. Като цяло наистина мишка, която изглежда доста потенциално да е не само геймърско, но и продуктивна мишка. В малката кутийка, която EVJ са сложили в опаковката, имаме и допълнително тежести. Можем да си добавим по няколко грама тежести към тази мишка, която така или иначе между тежи около 102-3 грама. EVJ са написали, че с всичките тези тежести можете да направите около 128 грама, нещо от този сорт. Мишката е изработена от няколко различни материала, като например матирана пластмаса, която често ще натискате. Левия и десния клик на мишката са от матирана пластмаса и от двете страни също имаме гумирана грапава повърхност, която са сложили и VGA, която със същата текстура е и нашият скрол между другото и отдолу имаме една така а, интересна лента, която е с а, тип пиано лак, отразяващ се глоси материал, като и някои от бутоните са също с този глоси финиш, но да, доста разнообразни материали от страна на EVGA и също така можете да забележите, че имаме и едно EVGA лого от страни на мишката, не се залъгвайте, това не е допълнителен бутон, на мен по-начално ми изглежда като допълнителен бутон. Да поговорим първо за тежестите и след това ще поговорим малко за софтуера, за RGB-то и така нататък, но тежестите са нещо, което може би ми е най-странно при тази мишка и може би единственото нещо така, което не го разбирам, защото по принцип тази мишка е x на EVGA, така или иначе доста тежи в задната си част и поради някаква причина те са избрали допълнителните тежести да ги слагате в задната част на мишката, което означава, че когато вие добавите допълнителна тежест към мишка, която така или иначе просто натежава в задната част, ще имате нещо, което въобще не е балансирано от към тегло и наистина ще ви е малко странно, когато вдигате мишката във въздуха. Ако сте човек, който играе на нисък DPI, това няма да ви бъде много приятно. Uh, просто няма да бъде балансирано теглото на мишката, иначе 103 грама бих казал, че е напълно окей okay. за тези от вас, които са екстремисти. Можете да си набичате до uh, почти 130 грама, което си е супер, но просто ще загубите баланса на теглото. Мишката е комбинирана с uh, сензор 3389. Uh, доста пъти сме говорили за мишки с такъв сензор, аз лично смятам, че е един от най-добрите сензори, които в момента можете да си вземете, тоест не може да вземете самия сензор, но един от най-добрите сензори в мишка, които може да си вземете в момента. 3389 uh, 389 е с 16 000 DPI, предостатъчно предполагам за абсолютно всеки. Също така нещо специално при тази мишка, което напоследък започна да става доста разпространено при геймерските периферии е 8000 Hz Polling Rate. Има X17 на EVGA и uh, това е нещо, което те първо започват всички компании да го използват в uh, техните продукти. Нещо, за което много пъти сме говорили, дали има разлика между 8000 и 1000 Hz Polling Rate. Uh, това можете вие да си прецените, но а, чисто технически би трябвало да бъде по-обро от 1000 Hz Polling Rate, което а, според мен е напълно достатъчно. Мишката има 3 RGB зони, EVGA логото, скрол бутона, както и отпред а, тези светлинки, които са сложили софтуера на мишката EVGA Unleash RGB, трябва да влезнете, за да си направите мишката 8000 Hz Polling Rate, между другото, защото по подразбиране а, е на 500 Hz polling rate, което дори е малко под стандартното 1000 Hz. Така че наистина инсталирайте си софтуера, най-малкото което да си оправите polling rate е да го сложите на 8000. Да, аз знам, не всички игри поддържат 8000 Hz polling rate. Започват нали да има някакви бъгове, някакви странни движения, но ако има странни движения или бъгове, просто си намалете polling rate на 4000 или дори на 2000, което пак е по-добро от, по от 1000. А също така имате други неща, които можете да си настроявате, като да си байнете всички бутони, да Изберете нали, за какво да ги ползвате, а, като доста от нещата могат да бъдат а, така програмирани по интересен начин, казах, че имаме снайпер бутон, казах, че имаме два допълнителни бутона в страни, два допълнителни бутона отгоре, както и скрола с допълнително функционалност. Скрола може също така да скролвате и наляво и надясно в ситуации, в които има просто скролване не само нагоре надолу, но и наляво и надясно. Като, например, програми като Premiere Pro, където наистина има скроване наляво и надясно, можете да използвате тази мишка за продуктивност. Или пък можете, а, като натиснете скрол на и надясно да ги байнете за нещо друго, което дори да не е скролване, просто някаква функция в играта, да си пуснете някаква магийка или нещо подобно, това е с цял от софтуера, можете да си го настроите по ваш вкус. Освен това от софтуера на EVGA имате опцията да калибрирате лифт дистанцията на мишката а, и то автоматично, между другото, което добре се го направили и работи много добре и а, освен това имате и макроси. Но като цяло софтуера е функционален, Uh, мишката бих казал, че е повече за продуктивност, отколкото за гейминг. Това е лично мое мнение, защото uh, аз лично не бих използвал за гейминг. Предпочитам мишки, които са по мишки, които са евентуално безжични, да, на тази кабел е плетен, а, супер е, имате наистина цялата функционалност, но просто тези 103 грама ми идват а, прекалено много на мен, но това отново е въпрос на личен вкус, знам, че много от вас харесват а, тежки мишки и тази е една много добра тежка мишка, според мен, като изключим баланса на теглото, което е нещо, което аз просто не мога да превъзмогна, това е единствената ми забележка към EVGA X17, но всички останали неща, а, софтуера, който а, така можете доста неща да си конфигурирате в него, 8000 Hz Polling Rate, което правят бих казвал и така застрахована в бъдещето, когато започнат да стават по-масови 360 Hz монитори, евентуално може би 500 Hz монитори, нали, 8000 Hz мишки тогава ще бъдат с а, някакво предимство, което може би дори ще забележим. Но за сега бих казал, че може да си я вземете, ако не целите главно гейминг. По-скоро тази мишка бих пропоръчал за хора, които главно а, правят някакво нещо продуктивно на компютъра си, видео дали ще, бъде, дали ще бъде моделиране на някакви неща. Каквото идея най-вече неща, които може да, да скровате на и надясно и тази мишка ще ви улесни. Uh, Силно ви препоръчвам да си вземете X17, ако нали, скролвате наляво и надясно. И ако цъкате игри също така, но ако пък главното нещо, което правите е цъкате игри, наистина трябва да е игра, която да има така много байндове, uh, много неща, които да си нагласите, защото тази мишка ви дава много функционалност и можете буквално едни 7, 8 и повече магии да си нагласите дори на мишката. Всъщност, като се замисля, може много повече, защото EVGA и така са го направили, че в софтуера им с един от бутоните можете да си сменяте профилите, които са общо 5 профили профила, между другото. И на тези пет профила може всеки един от бутоните да бъде програмиран за различно нещо. Тоест, да речем, че само един от тези всичките бутони е програмиран за смяна на профила, а всичките останали са програмирани за някакви магийки, вие ще имате общо около поне 35 различни функционалности на бутоните, байнати, които можете да си ги смеяте. 35 допълнителни функционални неща, които са байднати в мишката, ви наистина е впечатляващо и се сменя а, супер елементарно. Изписва ви го отдолу в ъгъла на кой профил сте нали, в Windows, знаете, notification, като като ви излизат, излиза ви notification на кой профил сте в момента, след като сте сменили, защото, нали, аз смених профила, но в крайна сметка какви са ми байдовете в момента, ми то ви го изписва и можете да си ги запомните. Така че, а, наистина, доволен съм от X17, ще оставя линко долу в описанието за нея. Просто имайте предвид а, баланса на теглото, имайте предвид това, че по-скоро мишка за продуктивност, според мен, отколкото за гейминг, но отново лично не е, според мен. А, използвайте промокод Venom, ще ще взимат от сайта на DeskTopBG и не забравяйте, пичува, ако искате да спечелите мишка клавиатура на Cougar. Между другото, в момента правим предизвикателство в нашия TikTok. Можете да влезнете и да се включите и да спечелите Deadfire X, комбото на Cougar, мишка клавиатура. За да се включите предизвикателството, просто изгледайте нашите ТикТоци. там сме обяснили подробно. Пише giveaway с едни големи букви. Просто влезте в профила ни в TikTok и се включете в нашето предизвикателство. Това ще бъде всичко от мен. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката, напишете долу в коментарите вие какво мислите за EVG X17 и като цяло харесвате ви за сега периферите на EVG, които ви показахме. Това ще бъде всичко от мен. Чао и до следващия път!